Вероника Бертолини от Италия. С бухалките беше доста категорична. Хубаво си изигра Бертолини бухалките. Сега с лентата. Много силен отбор имат Италия. Съжалявам, че не можахме да ги наблюдаваме, но на Европейското първенство те ще са едни от претендентите за медали. Ханс Цимер композиции за бухалките и за лентата на Вероника Бертолини. Очевидно е негова почитателка. 17,450 за Ханна Башко. Има малък проблем с скоковете понякога Бертолини, тъй като при всички скокове, широки, така наречените широки скокове, трябва да има 180 градуса между краката, т.е. трябва да имат шпагат. Шпагатна линия, нея да, при нея не винаги се получава, което се отразява на оценката и за трудност. Изобщо, колкото и да е невидимо